Какъв ти казвам, ветеринарен. И като овцевът. Това, което го правят тези хора, там не е редно. Не може, където има съмнение за пандемия, да си сипе половин България и с обувките си, с краката си, с гумите на колите си, да разнесе чумата навсякъде. Дълбоко се чувствам на тия хора там. Аз също като вас съм загубил отдавна доверие в институциите. Не им вярвам на тия шарлатани, на тия печалбари, безродници. Обаче, ако има съмнение за пандемия, ти не можеш да ходиш там, само за да си направиш политически пиар. Да тъпчеш краката си и да разнесеш тази пандемия. Като толкова ви се протестира, запалете колите и отидете на триъгълника на властта, застанете срещу парламента и протестирайте. На Ивелин там всичките човечета да извличат дивиденти върху нещастието на хората. Застанал един, дето вика, аз съм много богат земеделец. И вика, ало, Жоро, ало, да, тук и лъже хората там се събрали, че говори с някакъв от министерството. Вика, да, говорил съм с министерството, ще има. Кой то Жоро, бе? Дайте да го видим кой то Жоро. Някакъв негов колега, земеделец най-вероятно. И лъже хората, да, сега говорих с министерството. Павел Стоянов ли къв е? Той никой не го бръсне за сливатос. Обаче българия, като чуе, че някой има някой лев и вече му се прекланя. Значи той е голям човек. Жалко е. Жалко е, че тези хора от величие така се подиграват там с нещастието на животновъдите. И е жалко, че с техните подигравки вдъхват някакви надежди, господата никой, и не се прави така. Защото ако има истинска пандемия, ако има истинска чума, а най-вероятно има, това, че ги карате в събота да се събират, това, че си извличате политическите дивиденти, може да запали цялата държава и виновните ще са тези от мания за величие, дето са отишли там. Има много по-интелигентни начини, много по-културни начини да им помогнете. Като сте толкова милионерите, ето това беше разумно. Да осигурим храна, тия животни да стоят под карантина. Одобрявам. Ама защо влачите цяла България там? Ще ли да ги заравят овцете в някаква дупка 3 на 3? Вие знаете ли 2000 овце? Колко много овце са и каква дупка трябва? Бе? А знаете ли какъв е протокола, когато има такива овце? Така ли ги заравят някъде? Какъв е този терен? На кой е? Това е абсолютно несериозно. И обаче после се усетиха, че дупката е твърде малка за заравянето и казаха, те половината ще ли да ги изнесат на кюфтета в Турция? Ало, турците толкова ли са прости? Ще ядат кюфтета от чумави овце, така ли? Ще ядат кюфтета от чумави овце, турците. Там, където има държава. Там едно кюфте не може да влезне от тия овце. Едно кюфте няма да влезне от тия овце в Турция, гарантирам ви го. Защо се хващате на такива като някакви баламурници? Тази дупка, виждате ли? Аз мога ви покажа, тук има една дупка, чакай са. Видяйте ли тази дупка?